Дами и господа, трети епизод. Сега, нали, миналия епизод се изгубих, без да исках без да натисна клипа на пауза. Натиснах. Чакай. Ти знаеш ли къде ще кажа? Не, има стрелец. Дай да ти намеря. Мани го стрелец. Сега ще тичаме в момента. Аре, спринт. Чай съм. Къде е от тук? Надясно. Не. Ако не е надясно, пак на. Къде беше другата гора? Да, е на там. Надясно ти казвам. Чакай. Чай, че ще ме убият мен. О, Пацо, Пламен е много тъп. Чакай. Като на мен нещо интересно или като се върна, ще пусна клипа. Здравейте, приятели. Мале, Пламене, какво си намерил? Голд. Чупи голда. Пламен сега е в мината още и не знаете какво намери, аз му гледам телефона. Мале. Какво е това, бе? Какво? Какво е това? Какво е това, бе? Дами и господа, не знаете какво гледа Пламен. Отивай и търси какво е това. Не, Пламен намери някакъв блок, дето никога не сме виждали. Не, какво е това, бе? Не знам някакво... Какво е това, бе? Дами и господа, пишете в коментарите какво е едно лечице, синьо. О, фук! Какво е това, Това е бъгнал диамант, чупи го. Това не е диамант. Не, я го чупи с една кирка. Една кирка, това може да не ти падне. Да. Не, понеже аз имам много такова, аз съм нали с това, може да е диамант. Чакай. Ужас. Чакай се. Да, Пламен е стек черпак и може да е диамант. О, като се видим с Пламен, ще се върнем. Чао. Дами и господа, заради тек черпака на Пламен разбрахме, че това е диамант. Да, много странен ми е тек черпака. Да, на Пламен тек черпака е гати стане. Значи диаманта е някакво лечице, дет се хили. Да. Ще се върнем като го намерим. Здравейте, дами и господа, сега отиваме при нашия приятел Дон Пацо. Дами и господа, ще се върнем като сме при него. Здравейте, дами и господа, диаманти. Чакай, Пацо, да ги снимам. Да не мисля, че сме чуи. Ужасно изглежда. Ама ти си без тек черпак. Да, знам. Къде бе? Ето ги тук, бе. Къде? Добре, сляпни си къв си. Диаманти, дами и господа, диаманти. Аз ги чупам. Аз нямам левел. Не, имам първи левел. Дай ми да щупа един. Моля те, дай ми идеи. Ти си пети левел. Чай сега тук да няма лава. Дай ми още един диамант, искам аз. Добре, ще ти го сложа. Въпреки, че не може. Гадня. Са нямам XP. Аз го успях. Здравейте пак. Спряхме за малко клипа, без да исках натиснах спяване. Така. Пацо, ти откъде мина? Не. Сега отивам оттам. Откъде мина? В смисъл? Че те изпреварих ли? Аз дори не знам, аз се заклещих. Типично за теб. Така. Не падай! Водата ще се отдава. Пламен ми даде айрон кирката. Малко толчове ми даде. Я лодката при мен. Чакай бе. Не идвай. Къде си бе? Не идвай. Намерихте. Няма, не идвай. Идвам. Аз съм гад. Не можеш да се отдавиш от мен. Жалко. Не! Какво стана, бе? Дами и господа, вижте къде отидох. Паднах и... Аз така искаш, че аз също пивче, когато бях при мен. Само че не зарадя. Лапис! Лапис ли? Чупи ли?
Редстоун. Тук нещо има. Абе, ние няма редстоун, бе, аз нали го взех и Имам умрях. стаки нещо. Ох, и тук редстоун. Добре, аз отивам да взема златото. Добре, за сега добре се развиват нещата. Включи ли клип? Да, клип е включен. Добре се развиват нещата, доста хубави неща намерихме. Добре, аз видях едно необитаемо кътче. Няма, пазят ми се нещата спокойно. Ох, на. Че ми изкара къла. О, човек, тук насякъде са стрели, дето те целеше уния. Виж, гледай, насякъде са стрели. Твоя най-добър приятел. Бягай, бягай. Аре, малко повече внимавай. Не копай никога над тебе, бе, бурсук. Експинт. Какво? Експи намирам по земята. Да, това е малко. Добре, ето намерих къщата. Няма да влизам в къщата, тук има овца, няма сега да гледам. Убия! Почти ме събрахме. Аз имам едно вълно в себе си и там има 4. Може да има 6. Убия тази овца. Може да стане много. Да има легла. Чи. Витрен на къде беше? Майче. Тука. Чай, че са тук това много сложно. Дами и господа, ще се върнем, ако намерим нещо интересно. Гледай на някъде другаде, не към мен. Изгаси звука. Звука изгаси на телефона. Изгаси. Здравейте, дами и господа, малко покопах. Още малко. Значи Няма 11 игри. Копай. Мала при лавата. Ма тук е 11. Лавата е по-важна. Айо. Абе, копай както искаш. Копам за... Нали се сеща. Да, имам. Не бе. За броня. Тя не ми говориш. Аз... Къде ходиш? Аз копам навсякъде. Ти можеш ли виж на минимапа дали тук някъде има диамант? Не. Щеше да е яко. Лапис. Явен редстоун. Да, значи тук някъде има. Аз като го чупя, нали, свети и го мисля за дайманти. Като намерим диаманти или емералд, ще пусна 7 клипа. диаманта. Дами и господа, за малко пускам клипа и... Бушит! Тък му щях да ви покажа как ми е бъгнало експито и сега реши да ми се оправи. Нищо, остави го да... Да, малко. Ще пусна. Открихме Iron, Redstone, Да, малко е. Lapis, Сега ще ви покажа моя инвентар. Redstone. Coal. Остана само диаманти и емералд. Емералд няма да намерим в този свят. Не се знае. Той не трябва емералдите. Да. То вече не може. Гадното е, че не може да се търгува. Той има нов апдейт, ама аз... Redstone от твоята страна остави. Аз чупая. Абе, кой лево сме? 11. Какво става, какво е това? Включи ли клипа? Давай клипа включен. Няма ли да говорим? Ами, дами и господа, ние малко ще покупаем. Няма какво да гледате. Ще ви пусна. То колко време? 9 минути. Добре, още ред 100 дикви диаманти. Да. Ще пусна клипа, като намерим само и единствено диаманти. Дами и господа, какво да кажа? Какво да кажа? Ей, това кажи. Едно. Нещо, бра! Опа.
Абе, ти си в същото място. Изчезна. Всичките неща ли ми? 8 диаманта. Ти нали? Спирам. Що? Ми що? Що ли?